А сега ще се разходим в космоса, по-точно до Марс, защото така се казва новото парче на група D2. Вижте трейлера накратко сега, иначе целият клип излиза в събота. Концерт и видеопремиера на 26. Аз гледам, Васи Гръбчева ще ни помогне от студиото на D2. В събота, да, ама другата събота. Гледам календара. Пак и в събота. Да, пак ще е събота. Отиваме при нея, за да разберем повече за парчето. Добро утро. Добро утро. Намирам се в студиото на D2. При мен съм Митко Кърнев, Дидо от D2. Премиера на нов клип. Първо, момче, да ви питам, не ви ли събудихме много рано, малко след 9? Ние ставаме рано, така или иначе. Аз мисля, че музикантите докъсно спят, тъй като докъсно репетират, свирят. Аз спя по-късно. Добре, кажете ми, сега предстои излизането на новия клип към песента Марс. Точно така. Откъде идва Марс? Защо Марс? Доколкото знам, Митко, ти си писал част от текста заедно с Руши Виденлиев. С Руши работихме по някои други наши песни, включително и по Марс, и се оказа, че в този период имаме много сходни така артистични виждания за някакви неща. Така че то основно направи текста и мога да кажа, че това е песен, с която думата гордея не е правилна, обаче много ни харесва. Завършваме тези дни в студио, иначе видеото е готово и също смятам, че е много хубаво. На Валери Милев. Валери Милев е видеото. Добре, предстои и концерт, и след това и турне, нали така? Точно така. Предстоят много хубави неща. На първо място на 26-ти Супер Яко Лайв с премиера на новото видео с най-хубавото D2 от през годините, от последните ни албуми. И още един нормален, като за нас, готин лайв. Готин лайв. След това къде ще бъдат другите концерти, другите клубни партита? Оказва се, че има голям интерес към това D2 да гостуват в много градове и към момента турнето е от около 20 града. Ще започне на 14 февруари в Пловдив. Но в момента сме фокусирани върху 26 януари, както и ги доказа. Интересното е, че за пръв път каним като гости и support акти и въобще в нашия концерт ще влезат като изпълнение и две момичета. Ния Петрова, една млада изпълнителка с много готин рокаджийски глас. И Лили Семкова, която беше заедно с Дидо доста време и с нея направихме някои народни препратки на фолклорна основа, включително и нашата песен 100 години. Така че тези изпълнения ще бъдат част от този концерт. Част от този концерт. Сега ще ни загаднете ли малко от новата песен? Ще опитаме, да. Добре. Ще опитаме да открехнем леко завеса. Добре, аз се мърдам тогава и ви оставям. Разделяме се така. Това е финала на Здравей България. Финала ще е от тях. Едното от които ще бъде ето това топло и готино нещо.